Добър ден. Ето ни в пети епизод на New Super Minecraft Bros. Да, продължаваме. Тук нупчетата продължаваме. Не. Може да не сме нупчета, но това е труден джумп, да, поне за нас. О, ес! Ай, давай ти с първи! Сега ми причи тук. Г! Аз сърдито ми заради това дърво, може би. Аз съм в края. В края съм. Моля се. Yes, не ме предавай. Аз съм в края. Успях. What the fuck? Не. Успях. О, майко, колко съм напред аз. Тук има и бутони и ти няма се спреш. Много е трудно. Ако си на някъде чекпоинт. Ще умреш, ще дойдеш. О, това е трудничко. Това някак стане. Трябва да си май тук ти. И това е как? Няма време да се засилиш, бе. Много е бързо това. Няма време. Просто тук трябва да си ти. Това е невъзможно да съм без тебе. Ясно ми. Трябва да постоиш повече тук на плеербейта. Успях. Дай пак ще упам хора. Диджей! Да. За малко. Идваш ли вече? Идвам. Докъде си? Ти видях ника. Да! Успях. А, тук само с бутончета ли, бе? А! Yes. Спаунпойнт. Вече ми е тук. Само за мене. Колко ти с бутоните, бе? Трябва да го скочиш, да. Сега ще умра някъде. Трябва да умра. Как да умра? Мале, тък му бях на където. Трябва да го качаш на един скок се скача. Сега трябва да умра някъде за... Мале, как паднах. Трябва да го почвам от начало си. О, изхва. Така. Аз ако не те виждам, може да използваш гейм... А, не, то ще изпиши в чата, ако използваш. Дано да успея. Аз се буснах. Там повече не скачам. По-тъпяемо е също, ама... Ако бяхме с чекпоинти, до сега сме стигнали... Ясно е, повече оттам не скачам. Но сам ще скоча. О, е. Тото и направо да си пиша падането. Не го видях това. Пак начало. Але, къде си е диджей? Много гадките. Али тъпа са, бе. Аз ги минах, стигна до нея тук ли Стоя на тия плежърплите.
Казах, стой на Pleasure Plate, ти си едно на него не говориш. Аз съм на тях. Да. Айде пасай, тук си сетнеш поинти и айде почвай да джампиш тук. Къде си? Има бутонче. Сега трябва да умреш. Кил ни са. Напиши кил. Айди ми ти. Като про. О, успях. Аз преминавам следващия левел. Тук нищо ще ме изненада този Pleasure Plate. Да. Пак гачета да ми пречат да минавам тъпото ниво. И дори няма лък, не е сложил лък. Много тъпо измислено. А така, бийте там. А така, бийте се. Бодил, много са тъпи тия скелети, затова не е измислено доста. Смислено, но те са се оцелили. Къде е диджей? Не го виждам. Ти си до стълбичките. Там трябва да завиш, Има преди точно от друга страна и трябва да завиш. Успя ли? Да. Браво. Последния джамп. Браво, диджей, браво. Оля. Идвай тук, да. Внимай сега тук. Не, всъщност стъпвай на Pleasure Plate, няма нищо да си направи. Те са трипят сами тия скелети тук долу. Браво. Този път се справяш. Давай. Не се усирай. Браво, О, тук е спринт джумп. Тоест аз... Не го минах на спринт. Добре, сега ще го мина вече. Аз няма го минавам. Да го минавам на Това обаче спринт. много такова. А как се кача горе? Така. Няма нещо ми бъгва на мене тук. Чакай малко. Няма сега. Заглуши съм. Тук съм. Можеш поне да се заглушиш. Аз го минах. Някакво имаш тук, нещо имаш. Това дето минахме. Идвай, тук ще свършим епизода. Как ще падна? Честно ли ще падна? Как паднах? Мога има някакъв чест тук. Вземи го. Чакай. И аз паднах и трябваше да се телепортирам от тебе. О, 3 коин. Кой има? 3 коинс, тоест едно, ама аз имам 3. За какво така е? То от джъмп го минам като нищо. Там, този моб съм го минам много лесно на синглплеера. Тук не знам за... Гледай пак. Прави най-същата грешка 300 пъти. Чакай сега. Да го минам. Тук ще се удари и да падна долу. Ама тук може просто да паднеш на граса и да дойдеш на това. Не е нужно да го скачаш това, нали знаеш? Идваш на граса и го скачаш и така. Да, ето че и този епизод свърши. Довиждане. Довиждане.